Няма да повярваш. Тези малки метални части, които виждаш, напълно революционизираха модерното дърводелство. Те промениха начина, по който се изграждат тераси, пейки или дори перголи. Искаш да мериш на скъпо, но без пари, аналог на най-добрите почти без пари. Скъп аромат, малка цена, мъжки и дамски поръчай сега. Смените на сайта ще намериш всички налични марки. Просто защото правят всичко много по-лесно. На пръв поглед това са обикновени стоманени съединители, но всъщност е гениално изобретение. Всеки ъгъл, всяка дупка, всяка линия е изчислена така, че да пасва идеално на стандартните дървени греди. Няма нужда от рязане по 45 градуса, нито часове на настройване. Пъхаш дъската, завиваш и всичко веднага се подравнява идеално. Край на грешките при измерване, кривите греди или неуспешните срезове. Тук всичко е предварително подготвено, пробито и проектирано да бъде право още с първия винт. И само за няколко минути получаваш солидна, чиста и перфектно симетрична конструкция. Какво мислиш за това изобретение?